Не знам. Може би записва 10 минути след това си. Да. Колко ти се наказва, че не ги броя? Не знам, може би е 7 или 8. Не знам колко баяко ти има. Да се надяваме, че това ще е последното. Усмихни се преди това. Благодаря. Успяваш да се усмихваш. Значи имам какво? Какво ли е? Още една кутия. Не е кутия. Да. Да. Това е много красиво. Не рано се. Да. Да. Да, това е здраве си това, не особено в коледни. Истинско е. Дори си учите сега, това е... Да. Какво е това, бе? Ей, мисля, още не съм дорасъл до там, поверявам пратки. Докато чорапите са много хубави. Да. Да, се роди. Ей, това беше. Това беше цялото значение. За ни розови чорапи, виж колко човек трябва да се постарае. Сега трябва да се постарае. Да. Мисля, че ще става. Колко пъти имаме? Ами... Не са чак толкова, но... Така. Втора.